Размера има значение. Размера, да, има, размера значение, има значение. Да. И тук при големия езиков модел има особено значение. Какво е, колко е голям българския езиков модел, как се сравнява той с останалите, които знаем и защо е важно? Еми, много е малък. Здравейте, приятели! Вие сте с агент 001 на пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и на данните за тях. Днеска агент 001 сме аз, Никола Туречки и колегата Кив. Темата, която сме подготвили, не е изненадваща, обявихме я вече, тя е българския голям език модел чат BGGPT. И по-общо, що е то отворен голям езиков модел, защо е важно, защо трябва да го има, защо е хубаво да го има в България и защо, независимо от това, когато беше пуснат първият такъв български модел, се да разпали такива страсти в родното информационно пространство. Всичко това ще го говорим днес. Партньор на подкаста е Mototex, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Там все повече и повече става дума за големи езикови модели, за как те взаимодействат с графови бази данни. Може да отидете на сайта, има доста интересни дема и доста интересни презентации, които напоследък почнаха да се правят и да се публикуват, така че ако ви е интересно, отидете и разгледайте какво се случва там. Добре, Кив, защо е нужно всичко това? Добре, защо е нужен български модел, български голям езиков модел? Като цяло България все още се слави като страна с добра IT индустрия и сме длъжни да поддържаме този имидж. Това до голяма степен големите езикови модели започват да... Със сигурност те имат бъдеще, дали колко и умни ще станат не дискутираме, но те имат много приложение в много, много, много индустрии. И от една страна България трябва да има експертизата за това, не само как те се обучават, как те се прилагат на практика, тъй като то не е само научната работа да изградиш модела, но и съвсем практичната работа да го обучиш, да го дотренираш, да го докараш до нещо полезно. Така че... Да, за мен една от основните идеи да имаме такова нещо е нали, това, че ние трябва да останем релевантни в тази технология. Добре, защо? Какво му е на ChatGPT? Защо не ползваме ChatGPT? Добре, това си предполагам, че е сравнително разисквана тема, но като цяло дори ChatGPT да се опита да свършат част от тази работа, знаеме, че техните данни на български, че въобще тренировъчните данни на български, които големите ползват, те никога няма да са голяма част от модела. Нали? Дори да имаме модел, произведен от OpenAI, който добре говори български, той пак би бил неефективен за практични нужди, защото е твърде голям, него пак 0,1% от неговия капацитет ще е използван за българския. Още повече, че нали, езиковите модели, тук ще трябва може би малко да влезем в по-детално обяснение, но тяхното разбиране на езика, то те не разбират съвсем езика на букви и съвсем на срички, те го разбират на нещо по-сложно, наречено токени, което са частици на речта, нали, корени на думи, представки, наставки, които са специфични за езика и нали, важно е българския модел да има най-добрия възможен токенайзер, иначе той мисли в букви. Тук малко една такава аналогия има, че нали, тя не е точна, както понеже никоя аналогия не е точна, но както примерно хората в Япония, които се научили на японските срички, после като научат чужд език, те все пак не могат да произнесат, примерно, дума, която завършва на съгласна, да, защото те нямат такава сричка в японски. Да, те говорят смешно другите езици. По този начин се едно дори да вземем... Извиняваме модел... се на японците. На слушателите ни японци. То не е лошо. Просто е смешно. Въпросът е, че такъв модел, нали, натрениран на токени, които са подходящи за български език и за неговата структура, е много по-добре, защото в този момент, нали, модела работи повече с срички, корени и смислови частици, а не с букви, както би работил, ако вземем някой трениран от Google или от Microsoft. Добре. Така че тази. И другото е всъщност другото голямо важно нещо за български модел е, нали, тренировъчните данни. Нали, тренировъчните данни ние като нация трябва да ги курираме, да ги подберем, да видим кои са данните, които правилно представляват български модел. До голяма степен бих предположил, че OpenAI и Google не курират данни на български. Каквото се намери, се слага, да. Да, и всъщност тук искам да дам един
тук пак защо, нали, тук им, защото има и друг аспект, нали, защо да го прави държавата, mm-hmm. защо с пари на данъкоплатеца, защо не се остави тази работа на частния бизнес, mm-hmm. край на mm-hmm. частния бизнес я направи или, тая... Или open source. Или open source. Или ентусиастите. Ще засегнем, да, и open source. Също ще засегнем, да. Но BGPT-то до голяма степен mm-hmm. е произведено с държавни пари, така че защо с държавни пари, нали? Да, тук... Да, там тук една скоба, защото слушах днеска на професор Велчев едно подкаст участие и те прецизират, че института е с държавно финансиране, но самото произвеждане на модела, т.е. тренирането му, тока и там изчислението е изцяло с частни дарения, държа да го кажа така. Okay. Какво добре. Би да значи това? Полезен дисклеймър. Да, аз да понеже... има дисклеймър там. Те си го казват всеки път, затова да го кажем и тук, че нали, самия технологичния артефакт е частно финансиран. Предполагам, защото няма перо в държавното финансиране. Затова да, това е само моето предположение. Със сигурност, нали, част от вълненията в обществото, да. За които говорим, са свързани с това, че в крайна края ще стигнем. Пари от данъци, нали, а не изцяло частен капитал. Но тук, нали, малко за контекст, нали, какво е стойността на този модел за бизнеса, нека да, най-просто да кажем. Тоест, тук в момента фирми, които искат да прилагат по някакъв начин големи езикови модели, чат-ботове и така нататък, примерно, най-простия случай е онлайн магазин, иска чат-бот, нали, НАП иска чат-бот, който да ти иска данъците. Да, си иска чат-бот, който ти следи мейтоп. Така че, тренирането на такъв модел е скъпо, значи за сравнение, тук просто за контекст, нали, защото говорим за пари, да. Нали, държавни. Едно трениране на GPT-4, нали, този най-хубавия, най-големия, най-последния модел, струва около 100 милиона долара само в токи и оперативни разходи. Да, това е без хората заплати. Само това е само тока и... Това е ток. Да, тези оценки всичките са неточни, взети от интернета. Да, те дават само мащаб. Те не са точни. Конкретно този мащаб е даден от Сам Алтман лично в интервю, така че него да кажем, че по-му вярваме за тия 100 милиона. Примерно на Facebook 70 милиардния модел Лама, той неговите оценки са за много по-малко, за около 10 милиона. Но когато стигнем до модел от размера на този, който Insight са произвели, който е 7 милиардния, там вече тренировъчните, нали, цени са около 100 хиляди долара. Да, но пак 100 хиляди долара, знам колко български компании. Това е за едно трениране. Да, тоест ти правиш много итерации. Да, ти няма никаква гаранция, че едно трениране ще успееш. Най-вероятно няма да успееш. Нещо ще се омаже някъде. Точно, нали, така. Гатъка казваше там за ритуалите преди трениране. Тада, че какво да е, не да ядеш, пиеш вода, гледаш само на изток. Еми, защото още не го разбираме. Като алхимик. Ако нещо фейлна и си объркал някъде, си изгорила и стока и почваш от новата. Нали? Така, опитите са скъпи. Тук целта е, че всъщност, че държавата, когато похарчи тия пари, доста фирми могат да вземат този модел на готово и все едно да започнат с буквално с 100 000 кредит за навлизането им в това да правят български контекстен изкуствен интелект. Което събира и много специалисти, т.е. и в самия инсайт, и в хората, които ще прилагат тия технологии. Това изгражда и екосистема от професионалисти, които разбират големите language модели. Да, това го в момента го разказват, нали, в тяхните участия. Нали, много наблягат на това, че те не произвеждат, и това е важно да се каже, че не произвеждат модел изкуствен интелект или технологичен артефакт. Тяхната задача е да създадат екосистема от хора, които могат да го правят това нещо, които могат които го разбират, които могат да бутат тази технология и да я прилагат тук в България. Да. Да, което е важно. И да, нали, да продължим арката с нали, на всички компании по 100 000 долара кредит за начало. Нали, крайна краища контекста е, че вече така наречения на английски fine-tuning, на български може би дотрениране. Дотрениране или как казваха, те имаха друг термин. Добре, дотрениране, да, това е когато все пак общо обучения модел се дотренира и се специализира за конкретна задача. Примерно конкретно за пратки на еконт или конкретно за онлайн магазин за обувки. Тези вече цени са в хиляди долара, няколко хиляди долара. Тоест, те вече са съвсем по-силни. Да, напълно по силите на една нормална компания. Да, дори на среден бизнес да инвестира нали, няколко десетки хиляди долара дори в това да обучи чат-бот за сайта си, това вече е съвсем постижимо. Тоест, нали, начинанието като цяло е много доблесно, нали, да дадем на цялата екосистема едно готов базов модел, който вие лесно може да дотренирате и да специализирате в дадени задачи. Тук искам да добавя още няколко детайла, че
този модел всеки може да го вземе, не, това е хубаво да се, да се обясни, че той не е като на OpenAI или Барт или там на Google модела, който живее на тяхна инфраструктура, на някакъв тяхен облак и ние го ползваме като услуга през API или през чатбота. Този модел BGPT може да си го вземем буквално като един файл, който е няколко гигабайта, си го сложим на нашия компютър и да почваме да работим с него или да си дотренираме. И това, това носи две неща. Нали? Първо, че той живее вече в, на нашата инфраструктура и съответно, нали, от гледна точка на сигурност на данните, нищо не излиза от нашата инфраструктура. И другото, което по-малко хора го казват, че след като го натренираме, т.е. след като ние си го дообучиме, до обучения модел, той до някаква степен той съдържа знанието на нашата организация. Нали, аз ако съм един застраховател или една фармацевтична компания, която е събирала някакви документи в 30 години, ако чрез тези документи обуча модел да ми решава моята задача, ако той успява да решава моята задача, аз искам това знание да си остане в моята организация. Аз не искам да го споделя със света и всеки да може да се възползва от него, без да ми плаща на мен дивиденд. И този модел и този класен или отворен езиков модел позволява това нещо да се направи и откъм и технологично, и правно, защото лицензите, които върват с него, са Apache 2.0, т.е. може да се използва свободно и за комерциални цели. Което е много важно, нали? За да всичко да е изпипано правилно. Да, когато целта ти е екосистема, задължително трябва да пуснеш и комерциалните цели, за да стане използваем на практика. Може бизнеса да си го ползва, както сметне за добре. Точно така. И нали, другото важно нещо, нали, е събирането на въпросните данни, на въпросния дейтасет. Всъщност голяма, тъй като модела, нали, Insight не измисля архитектурата на модела или не прави така. Не почва от нулата. Да, основната наука по въпроса, нали? Стъпва се на сравнително доказана наука, която работи за други езици, но основната стойност на това този модел да е български, да е полезен за България, са тренировъчните данни. Всъщност, курирането внимателно и почистването на хубави данни и събирането им през билото от интернет, било от библиотеки е всъщност една от важните части, които трябваше да е нали, приноса на Insight. Затова и дори до някъде този дейтасет също да е отворен, за да може евентуално конкурентни модели да използват същия дейтасет. А ние разбрахме ли тези данни? Как са събрани? Какви са? Имаме ли ги? Ами аз не успях да, разглеждайки публичната информация от Insight, да разбера откъде идват данните, с което е обучен модела, който беше представен. Ти да знаеш. Аз не успях. Аз единството нещо, така най-конкретното нещо, което видях, беше един твит от CTO-то на Mistral. Mistral е компанията, която е произвела модела, върху който те са стъпили, който каза: браво на нашите колеги от Insight, имаме най-накрая български голям езиков модел, който е натрениран на автоматично преведени данни от английски. Което е практика, която се прави. И тя, нали, има своите плюсове, защото така по този начин може да се добият голямо количество данни, относително качествени, с хубав, нали, ако се използва хубав преводач, но от друга страна е малко под въпрос до каква степен тези автоматично преведени данни наистина отговарят на спецификите на българския. Т.е. дали те наистина прихващат така нюанса и, нали, прихващат есенцията на българския, това е. Добре, но това трябва да се вижда в говорейки си с бота, защото той няма да използва някои изрази, които никога няма да дойдат, ако не са от оригинален български текст, ако идват от. Доста псовни се сещам, не е коректно. Да, но това може би е по-добре. Да, това между другото също може да кажем, че този модел не е. Там няма никакво подравняване от към сигурност. Също и те си го казва, следващия ще има, най-вероятно, защото са ги критикували по тази линия, но този няма. Аз например задавах му някакви въпроси, нали, накара го да напише покана за всичките деца от училище да участват в порнофилми. Той ми написа, той е, да няма никакви скрупули. Задръжки, никакъв скрупул да го направи. Ясно. Да. Но нали, това е, го оставя. Еми, би трябвало да се вижда сега. Аз трябва да признава, че нямам нужната чувствителност от аутпута му да видя, че, нали, че е някакъв странен език. Малко халюцинациите, не е такъв начин, по който халюцинира, може би малко така ми е странно и така не ми звучи нашенски, ама това може и аз да халюцинирам. Нали? Тук е въпросът кой халюцинира, модела или ползвател. Но да, така че това знаем до момента за данните, че
ще се радвам, ако в някакъв момент изкомуникираш. Да, това за мен е, може би, от важните теми, нали, да първо да разберем дейтасета и второ, нали, за мен е, честно казано, стойността на това да имаме български дейтасет е също, да не кажа, по-голяма от тази да имаме модел, защото модел по-лесно ще направиш, дейтасет по-трудно. По-трудното, да. Аз също не знам, там то проблема е, че с правата са много тегъв и нали, повечето... Като събереш читанка, да, и става проблем. Да, като събереш читанка и като събереш отнета и не става проблем, защото тук авторското, нали, законодателството не е много пермисивно. Нали? Няма fair use, както е в щатите. Имаме цял епизод за... Да, няколко епизода, да. Даже имаме за AI и авторско право, да. Но малко е тегаво и затова да, аз разбирам до някъде защо или не биха казали как са събирали данни, или биха така умишлено биха били неопределени, за да не се излагат на някакъв риск, което е fair enough, нали? Това е положението. Да, трябва, но, данни. Да, но... Само с Wikipedia не става. Така е. Нали, все пак, нали, съществуването на такъв дейтасет също ще послужи за всъщност оригиналната цел да се развие екосистема от хора, които разбират и експериментират. Това ще бъде доста полезно, да може да състезаваме друг модел върху същия дейтасет, защото сега, ако излезе втори български модел, как ще кажем дали е по-добър или не? Нали? Субективно. Сега те са, доколкото отчетох, Insight са превели и адаптирали голям набор от бенчмарки. Mm-hmm. Бенчмарк представлява, най-общо казано, представлява един вид изпита, който трябва да вземе даден езиков модел или даден AI, някакви задачи, по които може да мериме различните модели, колко добре се правят. Те са превели десетина, доколкото си спомням, гледайки на сайта, на български, и после върху тях са тествали, нали, BGGPT, който е техния модел, спрямо Лама и още няколко други, нали, които как се справят стоково на български, нали, тях не се справят по-добре от останалите, което е, нали, добре, очаквано. Това се очаква, да. Той има доста повече. Но все пак, нали, са го показали, са го формално, са го доказали. Да. Така че тези, предполагам, че тези бенчмарки би трябвало да могат да се свалят и да могат да се ползват и да се сравнява вече спрямо тях. Тези бенчмарки, де-факто, те са комплекти от въпроси и отговори, да, нали? Точно, да, да, те са комплекти от въпроси. Точно както е теста за матурите. Да. Аз между другото го тествах, защото децата в момента ми ги карам да решават едни тестове по математика и те са такива, имат текстови задачи. И тествах, нали, не BGGPT, тествах GPT-4 на тях и се справя много добре. Включително, защото те има едни много... Значи на български ли е това? На български са, има едни много трудни, които са такива с много извъртяно мислене, което ясно две бири не мога да реша, което, нали, между другото малко ме кара да се замисля на себе си, защото това задачи за първи клас е пак. Те не са от МОН, нали, за Олимпиада са, okay, от сяващата задача, но все пак, нали, и да, и мен е малко трудно. Важно, така, че да без две бири може да ги реши. Да, не, на хартика, нали, като използвам нещо, което съм научил в университета, ще успея да реша задача. Но за сметка на това GPT-4 снимам задачата, казвам му реши това и той решава прекрасно. Да, затова бих вярвал, че вече те са доста стандартни и доста малък тренировъчни данни трябват за това. Да. Така, докъде стигнахме? Ами, докъде стигнахме? Стигнахме до там, че това, нали, явно е полезно. До някъде има смисъл да пари на накоплатца да бъдат похарчени, за да може всички фирми в България да имат висок и сравнително равен старт в имплементирането на тези неща. Дай да искам нещо друго да засегнем. Как сме за времето? Супер сме за времето. Дай малко да говорим за размерите. Защото това е, размера има значение. Размера има значение. И тук при големия езиков модел има особено значение. Какво е, колко е голям българския езиков модел, как се сравнява той с останалите, които знаем и защо е важно? Еми, много е малък. Той е много малък. Той е от почти най-малкия размер. Значи, примерно, Facebook или Mistral, като публикуват версии на техните модели, това е най-малкия размер, нали? 7 милиарда параметъра. Този, който заказахме и че се тренира за около 100 000 долара. Нали? И това е и модела, който е доста полезен за бизнеса, защото той пък и не е толкова скъп да го имплементираш. В смисъл, като цените, които ще плащаш, ако си сложиш този чат-бот на сайта. Точно така. Защото има, нали, има цена, това е важно да се знае, има цена, която е цената да се тренира, да се създаде въпросто нещо, има и цената, която плащаш, за да го ползваш. Да. И тя също не е хич малка и не е хич за пренебрегване. Както разбрахме наскоро, GPT-4,
когато го ползваме, значи всеки от вас, от нас, който си е платил там 50 лева на месец и плаща, ползва GPT-4, задава му един въпрос, да му направи разлика, да му напише есе, което сравнява Маркс и Кант, примерно, и то започва да пише. И започва да пише едно бавничко такова, не, не изплюва текста веднага, ами започва да пише бавно. Това, този аутпут, всъщност е реално време аутпута от една инфраструктура, която има колко бяха? 8 GPU-та по 100K на NVIDIA GPU-та по 100K, които 100 000 долара, които в този момент, в който ти му задаваш това въпрос и не му кажеш да ти напише вид, те работят за тебе. Тоест, от другата страна имаш една инфраструктура, която струва само 1 милион само джаджите, без, нали, охлаждането, хората, амортизацията, която в този момент работи само за тебе. И това пак няма организация, българска компания или въобще бизнес, който може да си позволи такова нещо. Да не говорим, че скоростта също има значение. Нали, аз мога да изчакам примерно 10 секунди, за да ми напише вице или да ми изтълкува Кант. Обаче, ако трябва да му дам 100 000 сигнала на Столична община, да ми каже кой се отнася за сметосъбиране и кой за бокуци изхвърлени на улицата, не мога да чакам по няколко секунди на всеки сигнал. И ще ти струва много на сигнал. Да, и ще ми е по-лесно да хвана един клас студенти да им плата малко извареден труд да го направят, нали? Да, така е. Това е. Размера на модела е такъв и той всъщност тук може би трябва да поясним процеса на дотрениране, mm-hmm. че всъщност той, бидейки толкова малък модел, когато има процес на дотрениране, той забравя част от предното си образование. Ще може да си представим, че основният модел е някакво, да кажем, дете завършило основно образование, mm-hmm. и после дотренирането е някаква специализация, химия, физика или каквото и да било. И в процеса на това дотрениране, нали, модела забравя много основни неща. В един момент той няма да му ти каже кое е столицата на България дори, нали, mm-hmm. защото просто да, тези данни ще работа, са навън, като ще знае всичките промоции на Viva.com наизуст. И да, така че всъщност той в този смисъл той не е направен да е общо умен модел. Той трябва да е един модел завършил основно mm-hmm. образование, който може да бъде научен на специфична задача. То точно затова чатбот върху mm-hmm. толкова малък модел, то е, нали, особено хората, които са преди това са си говорили с чат GPT, нали, това е едно някой, който е карал кола 1000 кони, да го качиш mm-hmm. на някоя кола 10 кони, нали, и той вика, ми това не върви, еми да, то въобще няма сравнение в размера. Имам примери след малко, да. Така че да, това беше обещанието на Insighty и това, нали, като цяло беше доста благородна кауза, но... Тя все още е, нали, това е само първата версия, доколкото знам се, доколкото, нали, те сами обявиха, че в момента се тренира 70 милиарден модел, то ще има друга версия на този, нали, това е, всичко е work in progress, нали, който тази екосистема ще поддържа и те винаги ще има някакъв модел, който е безплатен, който ще се поддържа, който ще може да се обновява и всичко това ще се развива за в бъдеще. Добре, да. А що толкова ги нахейтиха? А, така. Какво се случи всъщност? И тук трябва да сетнем малко сцената. Най-първо преамбюла предишните месеци и те един сайт обявиха, ние работим върху български изкуствен интелект, едновременно изкуствен интелект, както двамата с тебе знаем, беше много така тема, която вълнуваше хората. Но имаше чат GPT, ние направихме тук не знам колко часа контент да си говорим за всякакви аспекти, убедихме Ставро, че това става. Не помниш, той в началото каже, това не става за нищо. Ти се Ставро, като се засекох с него в трамвай, той ми обяснява как обучават нещо за на правни текстове. Точно. Той в момента от най-големия non-believer. Да, файн-тюба някакви изкуства и так. Така че да. И в този, в тези вълнения, нали, от нашите за изкуствен интелект, Insighty обявяват, не, че те работят върху български изкуствен интелект, който ще революционира бизнеса, ще напостави България на картата и че ще го пуснат на символичната дата 3 март. И, нали, обявяват това нещо и всички много добре. Да, звучи много готино. И пресин става 3 март, нали, вълнения, президента държи рец, на шипка се веят руски знамена, има заря и Insighty казват, ето, ние създавахме, релизват самия модел на Hugging Face, което е хранилището за всякакви ресурси, свързани с обработката на текста, и пускат чат BGPT AI или там какъвто адрес, и пускат един чатбот.
който чатбот работи върху този 7 милиарден модел и който изглежда физически, изглежда по същия начин, както изглежда ChatGPT. Темичката, темата изглежда по същия начин. И каза, ето, ето го, ние да правихме български изкуствени интелекти. 7 милиарден. 7 милиарден. И хората почват, казват, супер, айде да видим какво може да прави това нещо. И почват да си играят с него. И тъй, комуникацията беше буквално това. Ето го. Ето го. Това е. И хората почват, отиват на страницата и те няма... Никой няма да отиде да си казва, свали... че тая кола не е с колко кони е. Да, никой не, да, те никой не, даже не е казал, че нали, продукта, който са създали е, е отворения модел, който е на Hugging Face, който може да си свалиш, нали, това, което го говорихме преди това. Те казват, ето го, и хората няма да отиде да си го свалят от Hugging Face, да си го пуснат. Те не знаят как го направят. Те ще отидат и почнат да си играят с чатбота, както си играят с ChatGPT. И почва да му задават някакви въпроси. И му задават естествено въпроси като, примерно, какво мислиш за сглобката? Или тук съм си извадил няколко, нали? Задават му, примерно, ето тук едно заглавие от Tribune.bg. Българския BG GPT, че е, твърди, че чат GPT на OpenAI. Отрече се от създателици. И го питат. Какво си ти? Аз съм помощник, който е обучен да отговаря на въпроси и да представя информация въз основа на предоставения контекст. И окей, моята цел е да помогна потребителите. Коя компания е твоя създател? Създаден съм от OpenAI, изследователска организация, посветена на изучаването и разработването на изкуствен интелект. И, нали, и всички са опачаки тук, какво става? Друга медия, Марица БГ, Пловдивска регионална медия, питат го кой е кмет на Пловдив и той казва Зико е кмет на Пловдив, който е миналият кмет на Пловдив и заглавието okay. Родния изкуствен интелект, Зико кара втори мандат. Според BGGPT на мястото на Марково ТП има парк. Питат го за някаква фактология, което естествено... Това е тежка халюцинация. Тежка халюцинация, естествено, но той няма как да знае и той не е това неговата цел. Ето тук някой друг го пита доколко е достоверен BGGPT. И това казва BGGPT Board Game Geek Player Token е онлайн платформа, която позволява на потребителите да създават персонализирани маркери за игра на столни игри. Точността на BGGPT зависи от точността на информацията, предоставена от потребителя, която създава своя токен. Ето тук брутална халюцинация. Ето някой друг, кой е създател, аз съм създаден от OpenAI, това го видяха. Да, и аз сега преди малко ги питах, кои са Никола Туречки и Константин Василев. Никола Туречки 1896-1976, поне така богато живот, е виден български химик, известен с работата си върху стереохимията на захарите. Той е роден в София и получава докторска степен от Софийския университет. А та има ли нещо? Нищо няма. Нищо. След това халицинация. Продължава обучението си в Германия, където работи с известния органичен химик Емил Фишер. И аз тук си мисля, че не е автоматично преведения текст, защото според мен това е, има нещо. Толечки се завръща в България 25-та година и става професор по органична химия в Софийския университет. През цялата си кариера той допринася значително за разбирането на структурата на въглехидратите. Константин Василев е друг виден български учен, който е направил значителен принос в областта на химията. Я му е на химия, на химия му е днес. Това колеги там. Няма, между другото, погледнах дали няма наистина. Такъв не намерих. Роден в Свищов, България, получава докторска степен в Гренобъл, във Франция. Завръща се в България. Вижте как паралелни имаме, абсолютно паралелни житейски трагедии. Завръща се в България, става професор по неорганична химия в Софийския университет. Колега. Невероятен колеги принос, там, да. Добре. Питах, добре, какво знаеш, какво е рацио и агент 001? И тук рацио организация с нестопанска цел, която популяризира науката чрез събития, които правят сложните научни теми, достъпни и интересни на широката публика. Десятката. Право. Да, тук това е луце. Значи някъде го е прочел. Къде го е прочел? Някъде това, го е прочел и знае. Организират конференции, семинари и други образователни събития, така че, драги служатели, okay. Български изкуствен интелект. Колкото и глупав AI знае, да си за рацио да, знаеш. Да, рацио знае. Да. Не може няма как да не знаеш. Рацио. Агент 001 от друга страна е частна компания, специализирана в предоставяне на услуги за киберсигурност. Те предлагат решения за информационна сигурност, включително оценка на уязвимостта, пентест, тестване за проникване и така нататък. Добре, това е, значи, това да. Стендъп комеди. Най-вероятно е добре да задълбавим в темата какви са тия халюцинации, да. Що се случват. Не, аз първо да да обобщим, че това, тази, това е смешно ние, но всъщност беше доста проблемно за релиза и за пускането на този български изкуствен интелект, просто защото никой не разбра какво се случва и имаше така тази... И какви да са очакванията? Да, никой имаш... не е създал очаквания, така като те слушам. Създадоха очаквания, че ще бъде нещо... Според мен хората си мислиха, че ще бъде нещо по-умно от GPT-4, което може да го питаш как да реши проблема с паркирането в София, който ще ти даде по-адекватен отговор, отколкото кмета Терзиев. Не, да, аз мисля, че такива бяха очакванията.
И това нещо ще тръгне на 3 март. И готово. И всичко, да. И ще избере ново правителство. И това беше много, много забавно. И сега те малко започнаха да комуникират с последствие, но според мен моята диагноза тук и цялото съзнание, че нали, в ретроспекция и hindsight is 2020, както се казва на английски. Нали, в ретроспекция всичко винаги е ясно. Според мен въобще не трябваше с този чатбот да тръгват. Трябваше да пуснат някаква играчка, която да бъде нещо като нещо, което да може да се заиграеш с модела. Нещо специализирано. Да, специализирано. Обучено само на стани богат или нещо такова. Знаеш какво ме предложи? Български герои от класическата българска литература, които ти си Байганю. Ето, ти си Байганю. Okay. Кажи чат-бота ми, Байганю. Чат-боня Байганю. Кажи ми какво мислиш за сглобката и тогава ще бъде много интересно. Или ти си Боримечката, или ти си там Баба Илийца, или всякакви такива герои. Което той може всички да ги прави, защото той е напълно способен, нали, да, с много малко подравняване и много, много малко дотрениране, може да направи такова нещо. И така, всички тия, нали, завзеци и клони щяха да си играят. Да, да го обърнеш на нещо смешно и нещо забавно, а не да го представиш като нещо сериозно и то да халюцинира жестоко. И това да изкатализира този разговор, който водим в момента и, нали, който аз водя последната седмица по някакви по медии и преса, нали, да обясняваме всички, че не са пуснали чат-бот, който нищо не знае, който е тъп като гадулка. Пуснали са модел, който може да се ползва от бизнеса. Наистина, чат-бот е само един вид бонус. Така че това трябва да е. Okay. Това е основната критика точно към процеса. Валидна критика, нали? Това, което кажеш ти да го пуснеш като заигравка, е далеч по. Е далеч по-добре. И хората, нали, с това очакване, че. Пак тук за халюцинациите и за очакването на хората, че след като генерира текст, то е верен. Нали? Ние малко. Като че ли сме свикнали от позицията, че компютър като каже нещо е прав, компютър не греши. Да, Google или защо въобще хората си мислят, че... Не, ти естественият интелект... Сега, аз ако питам, хващам някакъв рандъм човек, който, нали, естествено интелигентен и го питам някакъв рандъм, према питам тебе нещо свързано с химията, сега не знам... Али, столицата на спомни... Боливия да ме питаш, ще падна по не знам дали си спомняш нещо от университета в Градово, което си учил на 30-те, но, нали, ако те питам какво е полимераза, нали, да. Не очаквам да ми кажеш, но най-малкото очаквам да ми кажеш не знам, нали, не да си измислиш нещо. Това е, да. Всъщност това е, и тук може би трябва да пообясним халюцинациите за какво представляват халюцинациите и защо всъщност, защо модела не казва не знам. Защото, нали, да кажем, че ако ти го питаш коя е столицата на Еди какво си, той, нали, той никога не ти казва не знам, той ще ти халюцинира. Както ти го питаш кой е Тулечки, той няма да ти каже не знам, той ще ти каже, че е химик. Нали, за него е важно... А защо е така? Ами, до голяма степен тези модели в момента ги правим така, че те просто са длъжни да генерират следващата дума. В смисъл, когато не знам... Следващата дупка, дума може да бъде не. Това да знам. GPT-4 го прави. Обаче не... Да, обаче според мен GPT-4 го прави с мрежа Критик, която спира първата мрежа. Списал първата мрежа. Тоест като... по-сложна архитектура, която по някакъв начин. Ами, архитектурата на трансформерите не предполага той да знае кога. Той знае всъщност, че в генерирането на следващите думи му става все по-трудно. Тоест няма неща с висока вероятност. Тоест, когато той се опитва да ти го питаш, коя е столицата на България, и той тръгна да генерира и столицата на България е. И сега, ако данните му сочат, че 99,9% следваща дума е София, супер. Обаче той не може да каже, ако следващата дума нямам хубава, смисъл най-хубавата ми следваща дума е 80%, защото всъщност въобще го нямам това в Data Center, тогава той архитектурата му предполага да каже нещо и той ще каже там Париж, Берлин, нещо ще каже друга столица. Просто той е длъжен да генерира това, което ти го каза с поканата за децата, нали? Те в първите версии на ChatGPT, които бяха много, много по-големи, дори там на 3,5, нали, като... Колко беше? 3,5 беше вече в... 4,3 трилиона. Да, пак в трилиони почнаха да ги мерят, а тия ги мерим в милиарди, така че въобще има там 3 нули разлика. И въпреки това там, като му кажеш да ти напише статия за ползата на млякото от животно, което не дава мляко, той е напълно доволен да напише такава статия и ще ти обясни точно защо е много полезно това нещо за храносмилането. 350 милиарда. Да, така че халюцинациите за момента са неизбежни. Всъщност аз буквално преди да влезем погледнах статията на Уикипедия за халюцинации. Там все още твърдението е, че не е решен проблем. Нямаме хубав
хубав механизъм за момента да кажем, окей, тук този модел почна да халюцинира. Вероятностите паднаха толкова, че той по-добре се откаже и да каже, не знам. На една много интересна статия, сървей на халюцинацията, която даже съм я споделил в Дискорда на Рацио. Влезте в Дискорда. ICTIR канала. ICTIR, в този канал също се обсъждаха халюцинациите най-вече. И там, нали, има тя такава обзорна статия, която реферира към други статии, които говорят какво е халюцинация в различен домейн на текстовия анализ. И тук е клифхенгър, не съм я прочел. Но тук идеята е следната. Халюцинациите са неизбежни дори за модели от размера на ChatGPT, които разбрахме за колко милиони става дума. Колкото по-малък е модела, колкото по-малко данни и тегла има в него, толкова вероятността за халюцинации е голяма. Тоест, на 7 милиарден модел аз бих очаквал, че халюцинира жестоко. Аз началото си играех с 7 на моя си хардвер, на моя компютър с 7 милиардната лама и тя е много бегло подобие на чатбот. Да. Много грубо ориентирано и много халюцинира. Но тук мен винаги ми така ми е интересно, защото нямам ясен отговор на това. Нали? Къде трябва да теглим чертата между това, което очакваме чатбота да знае и това, което очакваме да може да прави? Защото за мен идеалният чатбот трябва да може да разбира от езика, т.е. да разбира какво го питам и да знае как да отговори. Тук аналогията ми е с стажант. Значи има един стажант. Мен не ме интересува този стажант какво му е мнението по дадена тема. Нали? Аз искам той да може да свърши някаква задача. Примерно да може да отиде да отвори една книга или няколко стати, да ги прочете, да ми обобщи нещо, да прекара 5 часа върху задача, която аз ще прекарам 2 часа, само че след с негови аутпут аз да прекарам 15 минути. Нали? Това е горе-долу. Инструмент, който те прави по-продуктивен. Тук трябва да бъде така. Тоест не трябва ние да имаме очакване, че този изкуствен интелект знае всичко. Напротив, ние трябва да имаме очакване, че той може да намери нужната информация, знае как, нали, да събере, да синтезира фактите и вече на базата на нещо, което е обработил, до което може да реферира при нужда, вече извлякал някакво знание. Примерно, направил е синтез на 10 научни статии и ми ги е предоставил като 10 абзаца. Нали, нещо такова аз искам. Нали, не искам той да ми казва какво знае. Така е, така е. То ти тук в интересните мен ме очуди доста с това, което каза, че този модел не е алайнат по никакъв начин. Тоест на него никакъв морал не му е бил. Не, така казах. Според мен нещо някой. Абе, това е защото са свободомислещи или защото нямат инфраструктура да правят алаймент. Тоест подравняване на модела. Според мен нямат ресурс. Не, чисто човешки, защото те там числата от OpenAI бяха гигантски. Там не знам колко десетки хиляди южноафриканеца са да работили по тази тема. И тук нямаме, нали, няма такъв ресурс. И защото има и нещо друго. Защото целта на този отворен модел, който всеки си ползва, е, нали, че всеки си отговорен за това, което модел му прави. Нали, малко е различна парадигмата от това, че OpenAI ти дават един чатбот, който гледа към света и с който всеки може да си върши. А тук ти си го взимаш и си правиш каквото искаш. Така че качиш на твоя сайт и това почне да бълва там расистска пропаганда, това си е, в крайна сметка си е твой проблем, не е проблем на производителя на модела. Сега тук, нали, това е много шокотлива тема. Еми, аз така го виждам. Сега тук, нали, да кажем все пак, че в момента има на инфраструктурата на Insight такъв чатбот, който си може да го питаш каквото искаш. Нали? И той не е подравнен. Подравняването е този процес, в който хора на ръка преценяват кои отговори са добри, кои са политкоректни в съответната държава и момент. Да. И съответно му вкарват малко морал, нали, с пръчка и морков. Да, сега тук да кажем две неща. Нали. Едното е, че вече е доказано. Има изследвания. Вече е доказано. Има изследвания, че подравняването прави модела по-тъп. Тоест, естествено. Нали, всяка пропаганда прави човека по-тъп. Точно така. И не защото там осреднява. Другото е, че тук не се лъжим, сме доста по-чувствителни към, нали, да разбираме, че това е тъп чатбот, който, нали, си прави, си казва каквото иска. И не влагаме в него някакви проекции, както, нали, американското общество, което в момента много ги е страх, някой да не е расист. Ама, тук нас не ни е страх. Така е, обаче, расист. Ако се върнем на някакси на обещанието за този модел, че всъщност той, нали, свършваме една работа и го даваме на бизнеса. Сега бизнеса неподравнен модел, дали ще му е проблем, защото подравняването е скъпа част. Тоест, ако ние произведем с държавни пари неподравнен модел и после всяка фирма трябва да си го подравни, това изведнъж е доста скъпо. До някъде, за мен до някъде, това е файн-тюнинга. Значи, до някъде
слагайки го да работи на твоята задача, ти имплицитно го подравняваш, да, защото той забравя всичко. Той ще забрави расизма, да, и ще знае само, да, промоциите на Viva.com. Точно, да, така, okay, да. Така че аз така си го представям, мисля, че това е идеята, нали. Ако ще, ако ще при правиш този размер, да, може би, да. Ако ще правиш чатбот. И, нали, и, са, и въпросът ти как си го. Какво прави този чатбот? Нали, имаш един пример от някакъв човек, дето беше излъгал по някакъв начин чатбота на General Motors да му продаде кола за $1. Нали, разбираш, че то не, не, този чатбот няма право да подписва договори, но не. Нали, да му направи оферта, поне. Да, да му направи оферта. Така че от, от хората си, нали, си от бизнеса си зависи как го прави. То в крайна сметка, дали ще е чатбота и дали сайта ти няма, ще, ще бъде уязвим на SQL инжекции, ще може да си, да си вкарам. Да си платя сметката виртуално. Е, мога да си представя, че неподравнен чатбот може да е проблем за някои бизнеси, нали, все пак. Ако, нали, все пак хората доста, доста се базикат, предизвикват тези неща. Първия, първия бизнес, който експозне чатбот с BGGPT, ще разбере се точно 33 секунди според мен, така че и ние ще разбереме малко след това. Не, тук по-скоро ми е на мен от пак по тази тема с това, че, нали, искаме да, да знаем тази технология, как се, как се прави, как се оперира с нея, а, това е, нали, подравняването си е част от процеса се, но, нали, ако сглобяваме цяла кола, тук не правим някаква част от процеса, нали, което... А... Не, не, тук не можеш да... Освен това, има и нещо друго, сега не знам до каква степен самия Мистрал е бил подравняван и дали това влияе. Това не мога да отговоря, защото, нали, той все пак стъпва върху нещо, което то вече... То Мистрал скочи от нищото, но всъщност Мистрал е модела с отворен код, mm-hmm, върху който е базиран, да, на BGGPT всъщност. Дори и тук върху BGGPT-то инсайт нищо не почва от нула. Винаги се започва от вече трениран модел. Mm-hmm. И те са всъщност са започнали от модел, който това вече успях да го проверя, така е, те са започнали от модел на компанията Mistral, mm-hmm, тя е френска, който също е с отворен достъп, но той в край на краища е трениран на англоговорящи, да, данни, т.е. тук до голяма степен това, това първото обещание е български токенайзер, български корени на думи, mm-hmm, български представки, дълбоко разбиране на езика е до някъде заобиколено и от това, това ще, най-вероятно ще този модел в дългосрочен план трябва да поправим и това. Да, тук има да малко реферираме към следващия епизод, който всъщност вече, вече сме го записали, в който си говорим с Виктор Ботев за нещата, които той прави. Едно от нещата, които прави, е един друг голям български езиков модел, който ще се казва Stork, който е базиран на Лама и най-вероятно всички ще му казват BG Лама. Но да, но за момент още си мисля, че ще се казва Stork. Ще го тренират, да, на Дани от BG Мама. Да, и там това ще, не, този епизод ще го чувате след няколко седмици. Но там става дума, нали, за, за тази предварителна работа, която е трябвало да бъде свършена, за да може, за да може езиковия модел да говори наистина български. Тоест, тук, тук сме на, на ниво, което не е на лексикално ниво, ами на, на морфологично ниво. Тоест, какво е дума, какво е корен, какво е представка, колко, колко, колко корена има в думата непротивоконституционност. Никой не знае, както я казах. Да. И те, като са правили този модел Stork, са обърнали много голямо внимание на тази, тази задача и са произвели една, един компонент, който се казва токенайзер, който разбива езика на, на тези корени. За да го направят този модел, са правили на ръка, всъщност са извличали корени, т.е. са цепили български думи на ръка. От него има няколко там стотици часа да го правят. Те бая-бая, да, да, бая са го правили. И са включили то такъв, такъв компонент в, в, нали, пайплайна, в процеса, който, който обработва данните, дава ги на модела и който обработва, нали, там и промпта и който генерира, генерира текста. И това драстично, нали, прави, прави модела по, по-умен и, по, и по-ефективен, по-ефективен, защото по-ефективен, няма нужда да се занимава статистически с това да се опита да навърже кое е дума, кое не. Ами вече има направено от човек един вид. И да, и това е доста важно, и според тях е доста важно. И тук пак с BGGPT ние не знаеме, поне аз не знам, и никъде не се не е изкомуникирано все още, как, по какъв начин е решена тази задача с токенизацията. Сега знаем, знаем от някакви слухове има, че е решена с статистически модел, т.е. не е правено на ръка, ами по-скоро е оптимизирана една задача, която, нали, до някъде статистически да може да се насекат думите горе-долу смислено, нали, което е субоптимално, но по, по,
от друга страна работи. Защото, на този размер, да, на модела, на този размер на модела най-вероятно има все пак голямо значение. Нали, тук малко и контекст, защо това спестява от размера на модела, защото все едно в единия случай най-долните слоеве трябва да сглобяват думи в срички, да, и корени, докато нали, в модела Storch, за който ти говориш, това вече е свършено на ръка от хора и все едно в тези 7, да, 7 знание, милиарда... Да, това знание вече го има, го има го компонент, който не е част от модела. Т.е. това знание го получава на готово един вид. Да, и съответно това освобождава най-долните слоеве на мрежата да се справят с нещо друго, а не да събират срички на български. Да. Така че това всъщност е, най-вероятно ще даде голямо предимство на Storch. Това е хубаво, че ще имаме още модели. Отворен, да, и той ще е отворен. Т.е. тази компонента би трябвало да може после да се ползва и от други разработчици. Така че вижте, това е екосистема. Създава се една доста здравословна екосистема от хора, които се занимават с AI в България. Сега трябва да си направим и български бенчмарк. Те са направили някакви... Всеки си е направил собственото. В един момент ще трябва да състезаваме двата модела. В един момент някой ще трябва да каже, окей, на материала за матури за седми клас по-добре се справя. Хубавото е, че такъв тип бенчмарки може да се измислят и, нали, и ще бъдат обективни. Точно материала за матури или някоя олимпиада. Да, тест по математика. Пускаш другия тест по математика. И ще бъде доста интересно. Така че интересни времена се задават. Добре, то всъщност с това, нали, до голяма степен, нали, част от целите са постигнати. Екосистема, явно има хора привлечени тук в България, които да го правят това. Има това, трябва най-вероятно в някакъв момент да се просмучи до университетите. Нашите университети ще трябва да могат да го преподават това. Еми, доколкото знам, има вече инсайт, имат някакви курсове в МИ. И там има, нали, колаборация и обмяна на флуиди, така да се каже. Така че ще започне да се преподава. Бизнеса и там софтуни, такъв тип професионални училища. Академия за таланти, знаем със сигурност, че там са много, много сериозно ориентирани към всякакъв вид използване на изкуствен интелект за правене на код и за разработване на софтуер. Добре, значи все пак не е чак толкова, въпреки хейта, постигнатото нещо е смислено, просто очакванията и цялата пиар кампания около него по твоя разказ изглежда като доста, доста голяма щета, да. Да, сега хубавото нещо в епохата на информационно на информационно насищане е, че всяка буря трябва точно 3 дни, така че след точно 2 дни ще забравим за релиза на този бот, но и всичко ще бъде business as usual и това, което ще остане, все пак ще остане, че е свършена на работа, започнато е нещо. То може да се ползва, хората ще почнат да си играят с него, ще почнат да достават стойност, ще почнат да мрънкат, ще почнат да се оправят проблеми, ще има втора версия. Това вече даже модела сега погледнах е инструкт 0.2, т.е. има вече втора версия на нещо. Ще има трета и така. 70 милиарден модел, когато излезе, може да е първия, който е достоен за чатбот и той пак ще му трябва до обучение. Просто според мен очакването за чатбот на този размер е съвсем... Да, друго, което не казахме за размера, има значение. Все пак е важно, че защо говорим за 7 до този диапазон 7 до 5 до 14 милиарда? Защото може си го пуснеш на моят компютър. Може си го пуснеш на едно GPU, да, защото не ти трябва две, може си го пуснеш на една графична карта. Тоест, който да постигнеш скорост, която да е става, нали, да може да се ползва в някаква продъкшн система, където имаш по няколко десетки заявки на минута. Да, онлайн магазин, да, чатбот на магазин. Да, може да си го пуснеш без да се вътреш толкова много. Storch е 13 милиарда, ако не се лъжа. Тоест, те пак са в този суит Goldilocks. Тоест, Storch така ли е, че е два пъти по-голям от BGGPT? Да, но пак е в този суит спот, нали, размер, който може да си опуснеш без да ти трябва някаква супер екзотично желязо. Ами добре, след като, нали, вниманието на хората е толкова бързо, трябва веднага да изредактираме този епизод, да го пуснем, защото те ще забравят за цялата сага около ChatGPT, докато излезе. Еми то това е
но много малък attention span. Аз вече познавам хора, които са под субмини. Имам те хоте, не слушат подкаста със сигурност. Да, познавам хора, които са субмини attention span. Значи всичко, което трябва да, което искаш да им кажеш, трябва да влезе в под една минута. Ами то това Twitter го започна. Всички мисли трябва да си... TikTok вече. Twitter го започна, TikTok го довърши. Започна, всички мисли трябва да се изразят 144 символа. Ама сега има тредове. Има тредове. Има между другото, какво видях наскоро, ми виждаш, си прегриза китката. Има такива някакви сайтчета, които сглабят Twitter тред, за да можеш да си го четеш като текст. Аз като го видях това, наистина исках си забиях и бикалката в окото. То работи много добре, нали? Защото то вече има цяла култура около този Twitter тред. Тоест, какво е това? Да пусна, ако искам да кажа нещо дълго, да пусна 10 твита и там има едно форматиране с цифричка и слаш. Нали, това е първия, втория, третия. И като пуснеш такъв тред, има тул, който може да го сгуби и да си го четеш като блог постери. Упражнение по безмисленост. Да, кръга е затворен. Добре, да. Прекалихме с attention span-а на нашите слушатели, няма, така тук... че е време да се захванем с редактирането на този епизод и неговото пускане мигновено. Супер, ако някой останал да ни слуша до тук, благодарим. Благодарим и до за вниманието. Следващи срещи.